И здравейте потребители на Vbox 7 и YouTube. Аз съм Наскъде, то 7 и това е епизод на... четвъртия епизод на, на GTA 3 за FP. И нека да започваме, сега ще отидем при ония там Джоуи. И там като се казваше. И да тръгваме с брахмата. О да. О да. Бич мала фака. Ся. Така, този профил ще бъде прикачен в другия ми канал. Опа, за в YouTube. Щото там качвам клипове, които не са за моя профил. В смисъл качвам и на други приятели. Щото те им се бъгва регистрацията в YouTube. Така. Така че то, ще бъде качен в профил ми Наско 12. Ама се абонирайте, моля ви, за мен в другия ми канал Наско У. Като последното е с главно българско. И така, да, то ще кажа Джоуи и стигнахме при мисията. Mike Lips Last Lunch. Мълчи, бе. Така. Сега. О, да, тук те трябваше да обирам неговите там някакви момичета. Обаче не знаех, че след като вече... О, хелт. Не знаех, че след като вече първия път миналия път, дето се провалих. И не знаех, че веднага следващия път, когато се пробвам, ни пуска, опа, ни пуска там да вземе само последното момиче. Така и то е елементарно. Сега я вземем. А, че е тя вътре. Така. Където сме? А, не бе. То ти било друго. Не бе, то пък ти... Не бе, аз се обърках. Така, са. Трябва да е гръмна явно, не знам. Ох, той радио на обуче. Вие не го чувате, защото са на слушалки. Едно, че по принцип на обуче. Така, да завием. А, но какво трябваше да направя? Тъй и? А, да, сега сложих такова гърмящо. Това са динамит ли там, коте? Или бомба? И трябва да се на левия бутон, тя ще гръмне. И така. Сега трябва да отидем на този място, там да не посочва. Опа. Внимайте, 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 бомба. Кола с бомба ми на някой, който ме удари, ще си го понесе. Така. И, ко трябва да направя сега, влява тук да я върна и тя гръмне. Опа. Аре, бе! Бах ти, тъпото е! Сега пак трябва да го оправя. Бах си простутият аз. Мани са, бе! Бах ти, циганица. Сега пак ще мина. Сега пробвам да я мина, де. Дайте една кола. Ай, дайте такси. Мани са. Така. Сега то спече я мина, кавам ви.
магае! Сега, тъй като няма какво да правя, защото трябва да идвам тук само между 21 часа и 5 часа, ще я мина когато няма да снимам, защото няма просто никакъв смисъл, а през това време ще потърся оно място там, дето... там... дето са за оръжията. Опа. Така. Тук няма мап. Май. Да. Да, няма мап. То беше някъде до къщата ми. Гад, тъпото така без мап. Не мога намеря нищо. Да, че тя малко предсакна. Но пак ще нямам. Да, и не мога да намеря това място. Сега аз преди не мога да дойда. Освен ако не сейфам. Да, сейфам. Сетих съм. Сейфам и то ще стане. Трябва да съм тука между 5 и 9 часа. 5 сутринта и 9 вечерта. Така че, защото съм хитър. Когато се сейфам ми е такова 6 часа напред. И да. Току-що се сетих. Така. Голям дефтор сама. Не съм. Така, тук я сейфам. Така, сега вече е... да, сега вече стане. Бързо да отивам там. И тук има някакви грамотевици, някакъв дъжд вали. Баси уродското. Говоря в играта, не на живо. На живо то валеше. Във Варна, тук. Не, деца! Цигани мръсне. Ще ми са пречка, ти ли подлъж на нас? Така. Добре, сега вече обещавам, че ще мина. Уоу! Това не очаквах, че ще е така. Оу. Шит. Ще взема линейка. Аре, не можеш. Вас. Не ще взема полицейска кола. Ха. Що съм пич? Много странно. Линейка не може да се взема полицейска кола. Може. Това е малко странно. Що в принцип трябва да е точно обратното.
Така. Полицейската кола е много бърза, между другото. Аре бе. Така. Ето е колата. Сега тя внима да не я потруша. Що ако я потруша и трябва да оправям? Ужас просто. Така че трябва внимавам. Ко правя? Опа, не от тук. Не от тук, не от тук, не от тук, не от тук, не от тук. Оно е какво има там. Не от тук, не от тук, не от тук, не от тук, от тук, от тук, от тук, от тук, от тук, от тук. Така. Сега. Опа. О, добре. Така. Дай господа, ще внимавам. Опа, о, добре. Аз помислих, че трябва да я паркирам назад, пък то трябва просто да се паркирам. Така, сега отидем и да гръмнем тоя. Опа, и не, не, не. О, добре. Добре. Най-ганто тук е, че не може с мишката да въртиш, когато се в кола. Ето, аз пробвам с това. И да паркираме. Сега, какво трябва да правя? Така. Чакайте само да пробвам нещо. Не, не, не става. Да, е сега това ще гръмня. Искам да видя шоуто. Да, и то умра, и получих 10 000. Много да хочу музика, тик, тик, тик. И да, това ще ми е за този епизод, само се прибирам. Умри, бе, нещастник. Така. Бегай от тука, бегай, бегай. Воу! Коя полиция? Смазал съм един човек полиция и... Видяхте, такъв стънт не можете. Футбол Роналдо видя, че такъв стънт не може да направи. Какъвто направих е сега. Така. Назаде, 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 назаде. Окей. И на това ще бъде за този епизод. Аз бях аз къде е Тосе, надявам се да ви е харесал, коментирайте, оценяйте, гледайте ФП и чао!